Извинете, тук някъде имахте био сокове с джинджифил. Да, сега ще ви ги покажа. Заповядайте. А, плодовете и зеленчуците. Между другото, тествани са за пестициди. Сигурно опакован и без консерванти. Месото е прясно и с проверен происход. А този стикер дава допълнителна гаранция за свежест. Кашкавал от собствена ферма, зрял 60 дни. А този колбас е Clean Label, което означава, че е без допълнителни консерванти, овкусители и оцветители. Отлично съотношение, цена-качество. Препоръчен от 96% от хората. Ядки! Благодаря ви много. Личи си, че се обичате работата. О, аз не работя тук. Никой не продава продуктите ни по-добре от нашите клиенти. Lidl. Верига от любими продукти.